Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както вижте в момента играеме My Summer Car и може би ще започнем поредица на тази игра. Освен това искам да кажа, че играта съм се закупил, така че да не кажа да кракната или какво си, струва 30 лева, закупих я от KingWin, линк ще има долу в описанието, ако искате може да погледнете. Понеже няколко човека видях, че ми я бяха наспамили и аз викам, това е тази толкова интересна уж игра. Видях я и уви, хареса ми играта и реших да си я взема. Може да е малко трудна, но ще се научим така. Започваме с какъв цвят да ми бъде колата. Добре, нека бъде. Или... Това изобщо има ли значение? Добре, просто цъкнем New Game. Сега какво? Това какво е? Last name. Добре. В момента на... Това ми е първото име. Така. И... Добре, сега your picture here. Аз може да нямам picture, бе. Това ли са всичките документи? Кво е това? Google Images will replace... Няма кой да такова. Започваме. Така. Да видим. Не знам защо играта няма звук в началото. Тя е 500 мегабайта. 500 мегабайта. Някакво много странно. Очаквах да бъде много по-голяма, защото доколкото... А, ето има звук. Получихме някакъв achievement. Окей. Лелей, това как го треснах. Аре, как да го затворя са? Малей, какво това тряскане, бе? Как се кляка, а? Добре, с контрол. А, има някого сте... О, бира, о, наденички. Добре, дайте да излезем. Сега. А къде е изхода? А, това трябва да е изхода. А, тъй, лелей, аз този лицето съм избрал, бе. Пъе. Оле, това е толкова яко. Вау. Имаме някакъв бюджет, гирам горе мъни. Enter driving mod. Как да го ентерна? А? Е, това чудо обаче не иска да върви. Добре. Какви са тия мухи, дето бръмчат, бе? Добре, да отворим гаража. И вуала. Не си има някаква муха, дето ми лази по нервичките. Оттук мога да слизам добре. Това са спрелове, с които мога да си пребоядисам колата. И често казвам, аз мисля си я пребоядисам, защото... как да го използвам това чудо? Изтървай го и сега не мога да взема така ли? А, това е. Леле мале. Никаква идея как се използва това чудо. Enter. Wait, така. Имаше някакви странни контроли, които забравих да погледна. Мода. Така. Айде де! Ох. Добре, не почвах ли да пръскам? Не, най-много да си изгуба спрея. Как се? Така, Graphics Player Controls. Alright, jumps run driving mode equip uses F. Добре. Окей. Окей, значи с F. Така да се изправим. What the fuck, защо колата не ще се бъде са? Шит, колата не ще се води са. Сериозно ли не искаш, бе, кола? Кар, бъди. То трябва там, дето... добре, разбирам. Там, дето изписва. Добре, дайте да бъди саме цялата в черно или не, не знам. Не, ще бъде грозно по другите. И тая муха, която ни бърка в мозъка. И каквото е там. А това е яко, че не ни взима от бюджета. Защото ще е тъпо, ако ни харчеше. Е, това няма да го боядисам. И ето сега. Бум.
Значи сега ги бъде съм черни частите, пък своевременно, ако реша, мога да си променя цвета, така че... Опа, ох, това как го прескочих, това част от колата. Да, няма как да не е част от колата. А това е таблото. Нова идея, така. Да видим сега това, моля го пребуди съм. По-добре това да не го пипам, така. Да оставим ето тук. Ох, как го хвърлих. Тъй. Сега, ако не се лъжа, а би трябвало тук да си пасва. Па. Маля, къде го хвърлих. Шит, момент да го изкарам. А, той чук, защо ние, бе? Якото е, че всичко мога да минава. Така, опа, добре, нека седи тук. Така. Да отворим куфърчето. Аре, бе. Защо не мога да се отвори куфърчето? То. Така. Това са ни хедлайтовете. Тях предполага мога още сега да ги поставя. Я да видим. Оу, да, бейбе! Започваме с построяването на нашата кола. Често казано, тук пише още в тая, не са нужни да имате умения, нали, по коле и такива глупости да разбирате. Ама ако разбирате, ще ви е много по-лесно. Така имаме дискови спирачки, които са сражда от 1990-та. Така. Дайте да започнем с двигателя, че той ми е по-лесен. Пък там при гумите... Абе това, може ли да се ротейтне по някакъв начин? Трябва да има начин да се ротейтват нещата, я да видим. Player controls. Right, pick up, drop, use, throw. А, със скрола. Добре, значи със скрола се ротейтват. Защото така ми, ще ми е по-трудно да... Добре, бе, нали? А, то се върти. Добре. Нека го оставим ето така. Чекайте. От коя страна беше, бе? Оф, сета. Ще се сетим. Така, сега. Това нещо. Ей, шит, не го поставя като хората. Штрак. Е било от тази страна. Сами трябва тези, за да го закрепим. Добре, тук... А, ето паснаха. Така. Оф, имаме много части, трябва да внимавам да не объркам. Не. То няма как, в принцип, да объркам, то няма ми пасне. Така. Опала. Дайте сега да ги... Как се взима ключ, бе? Шит. А! Добре. Взехме го някакво. Да видим сега. Тие би трябвало са малки някакви. Значи това. Това. О! Целихме го. Добре, ама защо не ми дава сега да го за... Ооо! С скрола се завъртат. Шит, окей. Защо всичко трябва да става с скрола? Е толкова странно. Така. Добре. Абе ще свикнем с играта, все пак това ми е първият клип на нея и за първи път я играя. Аз отдеразвам как... какво се прави. Добре. Сега да видим какво трябва да сложим. Трябва да сложим... О, не с простоти, дето им заварях имената. Добре, отговор нямаме нищо. А не може са те... аха! Ето ви. Така. Как обаче да ги поставя? А, тук е светна. Аре, бе. Кабум! Едното е сложено. Ним за имената не разбирам кой знае колко от коли. Това са пистени, иначе казано. Бутала би трябвало да са някакви.
Ама, света, не ме интересува, често казано. Вирам да си игра играта, па другото не ме интересува. Така, сега, поставим това. Опала. Когато си сгубяваш колата сам. Накрая ще взема да сгубя наистина някоя сам. Добре, това нещо сега трябва да се стегне по някакъв начин. Телефон! Ало! Кой се обажда? Да извъни бе. Охо-хо-хо. Охо-хо-хо-хо-хо, как звъни? Каква е тази врата тука? Ах, да думи главата! Ох, телефон! Мухи! Това пък, защо вайната? О май гаш! Експиазва ни! А, добре, твърде късно е. Аз го намерих на време. За жалост. Така! Да видим сега, тия неща трябва да се закрепят по някакъв начин. Аха, е тук сърчат болчета, добре. Затова обаче предполагам по-малко ще ми дрят. Чакайте бе, нали стърчаха някъде болчета? Аааа, ето го. Штрак, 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 да не забравим нещо, защото по склада долини тръгнеш, ще ни хареса. Като всичко гръмне. Така. Та смуха, бе, бърка ми в мозъка. Не съм най-добрия механик, ама. Живи и здрави. Така. Добре, няма ли как просто да го върна? О, добре, значи седи в мен. Само да не забравя. Така. Да обърнем това чудо. Оле, мале, аз как го изтърбуших. Дано не се повреди. Така. Сами трябва. Това, maybe, ще пасне ли? Окей. След което трябва да сложим това нещо. Колкото да не съм виждал двигатели горе, да знам какво трябва да правим. Така, сега трябва да ги завъртим тези болчета. Оу, фак. Оу, мама. Оу, е. Те обаче тук са повечко и... Така. А, аз можех по принцип да сложа и още няколко части по колата, ама нищо другия път ще ги сложа. Колко е як звука, просто нямам думи. Но ако се поставят болчетата, то направи бърка в мозъка. Така. Here we go! Сега. Пичове, аз мисля до тук да приключвам клипа, защото мисля, че се справихме доста добре и направихме доста неща. Както виждате, нашия двигател горе-долу вече прилича на нещо. Остана още мъничко работа по него, но смятам да го довърша в следващия епизод, където ще оправим и доста други неща, така че надявам се този епизод да ви харесал, да искате да гледате още клипове на тази игра. Ако е така и искате да гледате, докажете го, покажете, че искате да гледате. Като харесате този клип, оставете по един коментар и се абонирате за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бурчак с мен, ще си не се чакай. Бай-бай!